Здравейте! В това видео ще ви покажа как да инсталирате вашият вентилатор Pax Norte и как ще работи във вашата баня. Когато извадим вентилаторът от кутията, той ще се състои от две части – основното тяло и гумена основа. Следващата стъпка е да разглобим основното тяло. Става последният начин. С едната ръка хващаме пластмасовият кръг, другата хващаме тялото по този начин и издърпваме. След това трябва да отворим този пластмасов кръг. Тази малка пъпчица, която е тук, трябва да бъде натисната с отвертка навътре и леко надолу. По този начин ще се разделят двете части и сме готови да монтираме уплътняващата гума. Монтажа става последният начин. Взимаме гумата и първо я вкарваме на бутончето On-Off. Когато тя влезне на мястото си, след това с леко притискане, гумата ще се прикрепи към задната част на вентилатора. Вече сме готови да направим монтажът на стената и електрическото свързване. След това трябва да поставим вентилаторът върху отвора. Имайте предвид, че този вентилатор може да покрие отвори от FI100 до FI140 благодарение на гумираната си основа. След като го поставим на отвора, трябва да го нивелираме, като поставим нивелира в ето тези две точки. След като нивелираме вентилатора и го задържим, трябва да отбележим отворите за дюбелите. Те са тук, тук и тук. След това сваляме вентилатора. Следващата стъпка, след като сме поставили дюбелите, е да намерим порта, откъдето да влезне захранващият кабел. Това може да стане от следните места. От тук, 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 тук или тук. Можем да направим два начина на електрическо захранване. 220 волта тук в тази зона или 12 волта тук в тази зона. След като сме определили откъде да мине кабела, на практика ние трябва да вкараме кабелът да влезне вътре в шасито на вентилатора. Закрепваме го с дюбелите към стената и следващата стъпка е да направим електрическото свързване. Този вентилатор трябва да бъде вързан с постоянно захранване само фаза и нула. Става последният начин. Нулата се връзва на позиция N, а фазата се връзва на позиция L. На позиция T не се връзва нищо. Много ви моля, не поставяйте мостче между L и T и също така не правете заземяване на позиция T. След като сме направили електрическото свързване, можем да пристъпим към сглобяването на вентилатора. За целта трябва да поставим този пластмасов кръг на мястото му. Първо трябва да улучим ето тази по-голяма пъпка. Когато тя си влезне на мястото, след това сглобяването на вентилатора е елементарно, само с притискане. Щом щракне ето тази малка пъпка, означава, че пластмасовият кръг е поставен. След това трябва да поставим тялото с електромотора, поставя се на неговото място, докато щракне. Вентилаторът ни вече е готов за работа. Когато сглобим вентилаторът, можем да го пуснем. Става последният начин. Тук в тази зона има едно бутонче On-Off, което се движи ето така. Нагоре е включено, надолу е изключено. Поставяме го в позиция включено и вашият вентилатор трябва да тръгне.